Each of you should have a copy of the presentation for this afternoon. Всеки един от вас трябва да има копие с принтирано в моята презентация. We are going to speak this afternoon about a very spiritual topic. Днес след обяд ще говорим на една много духовна тема. And that is dealing with conflict. И тази тема е озаглавена как да се справяме с конфликти. This does tie into the previous messages that have been given at this conference. Тази тема се връзва с предходното послание от сега преди малко, което чухме. Because dealing with conflict in a biblical way is all about obedience. Защото да се справиш с един конфликт по библейски начин е свързано винаги с покорството. We all have a human nature. Ние всички обитаваме в едно човешко естество. And our human nature tells us to deal with conflict in a certain way. И нашето човешко естество ни казва по какъв определен начин ние да се справяме с конфликтите. Unfortunately, the Bible tells us to deal with conflict in the exact opposite way. За жалост обаче Библията ни говори да се справяме с конфликтите точно по противоположния начин, това, което плътта ни говори. I will tell you what motivated me to speak on this topic this year. Ще ви кажа какво ме мотивира аз да говоря върху тази тема на днешната конференция. I am 48 years old and I've been working in the business world for, I don't know, almost 30 years. На 48 години съм и вече почти 30 години работя в областта на бизнеса. In the business world, I deal with conflict every day. В бизнес средите аз се сблъсквам с конфликти и се справям с такива всеки ден почти. I deal with conflict with people that report to me. Справям се с конфликти и с хора, които ми казват за конфликти на мен и аз се справям с тях. За мои подчинени. I deal with conflict with my boss. Аз се справям с конфликти, що се отнася до моя началник също. And I deal with conflict with other people at work. И с конфликти, които са предизвикани от други хора на работното място. Then Lorenzo and our leadership asked me to be an elder in our church. И Лоренцо и ръководството на църквата ме помолиха да бъда част от ръководството. And when I attended our first elder meeting, и когато за първи път отидох на старейшинския съвет или на духовния съвет, I told people that I disagreed with what they were saying. Аз им казах на хората, че не съм съгласен с това, което те говорят на духовния съвет там. I won't say who. Няма да кажа кой, с кой не съм съгласен. I found that in the church world, people did not handle conflict well. И открих, че в църковния свят хората не се справят много добре с конфликтни ситуации. That they tended to take things personally and get their feelings hurt. Тенденцията е всеки лично да се обижда един на друг и така се нараняват чувствата на хората. It occurred to me that unsaved people, Muslims, Buddhists, other religions that I work with, handle conflict better than Christians. И аз стигнах до извода, че неспасените хора, например мюсюлмани, будисти и така нататък, по-добре се справят с конфликтите, отколкото ние християните. And that doesn't make any sense at all to me. И това е абсолютно безсмислено за мен, обаче това е факт. Noel also spoke about marriage and dating. Ноел също говори за брака и за ходенето, да, приятелски взаимоотношения. So if you get married, you will have to learn how to deal with conflict. Така че ако някой иска да се жени или да се омъжва, трябва да се научи да се справя с конфликти. My wife is laughing as I'm saying this. Да се смее, когато казвам всичко това. Seriously, if you learn how to deal with conflict in a biblical way, но сериозно вече говоря, ако ние се научим как да се справяме с конфликтни ситуации по библейски начин, you will have a much happier and a much more successful marriage. Ще имаме много по-щастлив и по-успешен брак.
So this is what I would like to speak about today. И ето за това искам да говоря днес. I want to talk about why the topic of conflict is relevant for missions. Искам да говоря защо темата за конфликта е съотносима към темата за мисионерството. The importance of maintaining unity in the family of God. Също и за това колко е важно да имаме и да поддържаме единство в Божието семейство. I want to investigate whether conflict itself is sinful or not. Искам да направя едно разследване също дали конфликта е грях или не. To look at a couple of examples, both good and bad, of dealing with conflict. Да разгледаме няколко примери с положителните и отрицателните неща при справянето с конфликти. And then to give some biblical principles and also practical suggestions for dealing with conflict. И също да говорим за някои библейски принципи, когато се справяме с конфликтни ситуации. So, why is the topic of conflict relevant to people who would like to do missions work? Така, защо е актуален въпросът за конфликтите за хора, които се занимават с мисионерска дейност? Anytime you deal with people from a different culture, you are likely to have conflict. Винаги, когато имате връзка с хора от друга култура, много е голяма вероятността да имате конфликти с такива хора. On the way here, we were discussing some problems Lorenzo had when he moved from South Africa to the United States. Идвайки на тук, ние дискутирахме проблеми, които Лоренцо имал, когато е трябвало да напусне Южна Африка и да се премести в Щатите. There are English words that in South Africa are very appropriate words. Има английски думи, които в Южна Африка които са много подходящи за използване в Южна Африка. But in the United States they are curse words. Но в Съединените щати същите тези думи са като един вид псовня. Lorenzo was using those from the pulpit when he was preaching. Лоренцо използваше тези думи от амвона, проповядвайки. Some people thought he was deliberately swearing. Някои хора, слушайки го, мислеха, че той нарочно и така псува. But he was just using language from South Africa instead of from the United States. Но той просто използваше език, който е съвсем нормален да се използва в Южна Африка, но не е нормален в Щатите. My wife used a word with Delray, his wife, that is a very appropriate word in the United States. That my wife spoke to his wife and said something that was appropriate in America. Моята съпруга говореше с съпругата на Лоренцо и си говориха неща, които са, нали, думите използвани бяха съвсем нормални. But in South Africa, that is a slang word for a woman's sexual organs. Но в Южна Африка тези думи се използват като едни улични думи, направо жаргонни думи за женските полови органи. So, I was almost removed from being an elder in the church. И просто едва оцелях да не ме махнат от това дяконството в църквата. If you witness to other religious groups, I guarantee you will have conflict. Ако вие ще благовествате на други религиозни групи или други хора, които не са християни, то със сигурност ще имате конфликти. We have heard on the news about a Muslim who converted to Christianity in Afghanistan and was being tried with the intent of executing him. Ние чухме по новините за един мюсюлманин, който се обърнал към Христос в Афганистан и всъщност са направили опити да го екзекутират. That's conflict. Това е конфликт. There's many examples in the Bible of the apostles experiencing conflict with themselves, with each other. Има много примери в Библията, където се говори за апостолите, помежду им са влизали в конфликти. In the 15th chapter of Acts, we have a very important meeting, which we call the Council of Jerusalem in English. В Деяния на апостолите, 15 глава, се говори за една много важна среща, която бихме нарекли The Council of Jerusalem. Иерусалимския събор. Да. The disciples were having conflict over whether Gentiles should have to follow the law of Moses or not.
Учениците на Исус имаха един разговор дали езичниците трябва да следват закона на Моисей или не. Also in the 15th chapter of Acts, Paul and Barnabas got into conflict over Mark. И също в Деянията 15 глава Павел и Варнава, между тях възникна конфликт относно Марк, да. So if you go on a mission trip and evangelize, I guarantee you will experience conflict. И така, ако вие ще ходите на мисионерското поле да евангелизирате, гарантирам ви, че ще имате конфликти. So it's a given that you will have conflict. Така че трябва да го приемете за даденост, че ще имате конфликти. The only question is how we will deal with the conflict. И сега единственият въпрос е как да се sправяме с тях. So we need a Bulgarian Bible. We're going to go to the book of Matthew, chapter 5. Матей 5 глава. Verses 23 and 24. 23 и 24 стих там. 23. Matthew 5, verses 23 to 24. Матей 5, 23 и 24. I'll read it. Therefore, if you are offering your gift at the altar, and there remember that your brother has something against you, leave your gift there in front of the altar. First go and be reconciled to your brother, then come and offer your gift. И тъй, като принасяш дара си на олтара, ако там си спомниш, че брат ти има нещо против тебе, остави дара си там пред олтара и иди, първо се помири с брат си и тогава ела и принеси дара си. If we think about this, it's quite shocking what Jesus is saying. Ако мислим за това, всъщност много шокиращо е какво казва Исус в тези стихове. At this time, the common people were not able to go into the Holy of Holies. По това време обикновените хора не са могли да влизат в Светая Светих. They were not able to sing in the choir at the temple. Те не са имали възможността да пеят в хора в храма. They were not able to sacrifice animals at the altar. Не са могли и да принасят жертва животни на олтара. Their form of worship was to bring a sacrifice to the altar, bring a gift to the altar. Начинът, по който те са се покланяли, е да дават дар на олтара. So what Jesus was saying, and this is quite shocking, И това, което Исус казва, а то е доста шокиращо, how we relate to one another and the relationships we have with one another, начинът, по който ние се отнасяме едни към други, is more important than our worship of God. е по-важно, отколкото начинът, по който се покланяме. Because Jesus said, if you have a gift that you want to bring to me, if you want to come and worship me, Защото Исус казва, ако имаш дар, който искаш да донесеш при мен, ако искаш да дойдеш да се покланяш на мен, but your relationship with your brother or your sister is not right, но твоето взаимоотношение с брата, с сестрата не е изправно, I don't want your worship. то аз не искам ти да ми се покланяш. First, go and get your relationship right with your brother or sister. Първо иди и изправи взаимоотношението си с брата и с сестрата. Then come and worship me. Then come and give me И your gift. след това вече ела и да се поклониш на мен. This is quite shocking to me, and I assume to you as well. Това е доста шокиращо за мен, предполагам и за вас. As a parent, I can understand this. Като родител мога да разбера това. My wife and I have two children. Моята съпруга и аз имаме две деца. If they are fighting with one another and they do not have a good relationship with one another, Ако те се бият един с друг и нямат добри взаимоотношения, and one of them offers to come help in the kitchen or help around the house, и един от тях предложи помощта си в кухнята или някъде домакинска работа друга, my wife and I would prefer that they first restore their own relationship. Моята съпруга и аз бихме предпочели децата първо да си възстановят добрите взаимоотношения помежду си,
and then come and help us in the house. И после вече да дойдат и да ни помогнат в домакинската работа. David makes a similar point in Psalm 133. Давид говори за нещо подобно в Псалом 133. We will not read that now, but you can read that later. Няма да четем този пасаж сега, по-късно може да го прочетете. And in Romans 12 and 18, И в Римляни 12:18 Paul says that we should seek peace with all men to the extent it depends on us. Павел казва, че ние трябва да търсим мир с всички човеци, доколкото зависи от нас. So if God puts such a high importance on unity between the brothers and sisters, Ако Бог поставя толкова голямо ударение върху единството между братята и сестрите, we might think that conflict is sinful. ние можем да си помислим, че конфликта е грях. However, I believe the Bible teaches that conflict is not sinful. Аз обаче смятам, че Библията ни учи, че конфликта не е грях, Rather, it is the way we handle the conflict that is sinful. но онова, което е грях, е начина, което може да бъде грях, е начина, по който разрешаваме конфликта. So I'm going to add a verse that's not in the notes. Ще добавя един стих, който не се намира в бележките, които сме раздали. It's also in Matthew, the book of Matthew. Матей също. Chapter 18, Намира се в Матей 18 глава.